Въпрос към Карлос Кастанеда. Какво ще се случи с мен? Той коментира. Много хора отправиха серия от въпроси на една и съща тема. Тази обща загриженост би могла да се генерализира с въпроса какво ще се случи с мене. Задавали са ми този въпрос лично, чрез писма или чрез някое трето лице. Друг често срещан въпрос в същия дух е: разбирам, че се опитвате да съберете мнозинство от хора, защото първоначалният ви магиоснически план се е провалил. Аз съм закачен за това, което правите. Зависим съм. Какво смятате да правите с мен? Това е въпрос, който трябва да бъде отправен към гуру, към духовен учител. Не виждам себе си нито като едно от двете, а като някой, който се опитва да изложи постановките, описани от Дон Хуан. Относно ролята ми в отношенията с останалите негови ученици, представляващи моето обкръжение сега, той каза: всичко, към което можеш да се стремиш, е да бъдеш съветник. Ако видиш грешка, трябва да я посочиш. Трябва да даваш напътствие относно правилния начин да се прави нещо, защото ти ще гледаш на всичко от привилегированата позиция на тотално вътрешно мълчание. Магиосниците наричат това поглед от моста. Те виждат водата, живота, като течаща под моста. Очите им, така да се каже, са приковани точно в мястото, където водата отива под моста. Те могат да видят напред. Не могат да видят назад. Могат да видят само момента тук и сега. Полагал съм и ще полагам всички усилия да продължа изпълнението на тази задача. Когато някой е заинтересован и каже: аз съм закачен, аз не смея да вярвам, че този човек е закачен за мен. Да имаш лична връзка с учител е отговорност, която е позната на всеки от нас. Без съмнение е много различно от това да бъдеш привързан към майка си или баща си, към двамата или към някой друг, който изпълнява тази роля в семейството или приятелския ни кръг. Ако в своите книги съм създал впечатлението, че Дон Хуан е бил персонално свързан с мене, то това е моя собствена несъзнателна грешка. От момента, в който го срещнах, той непрекъснато се стараеше да изкорени тази движеща сила в мен. Наричаше го просия, развита и поддържана от обществените порядки, и казваше, че тази просия е най-противният навик, създаващ и подхранващ робска психика. Той казваше, че ако вярвам, че съм закачен за нещо, то това нещо не е лично той, а идеята за свободата. Идея за формулирането, на която са отдали времето си цели поколения магиосници. Относно въпроса за пропадането на първоначалния план, всичко, което мога да кажа, е, че вече съм заявил, че линията на Дон Хуан завършва с мен и другите му 3 ученика. Това обаче не е показател за пропадането на какъвто и да е план. Просто е ситуация, която магиосниците обясняват, казвайки: естествено състояние на всяко нещо е да стигне до своя край. Фактът, че съм се стремял да достигна доколкото се може повече хора и да създам маса от единомишленици, е последица от осъзнаването, че ние сме краят на най-интересното философско-практическо направление. Ние чувстваме, че незаслужено на нас се пада тази гигантска задача. Задачата да обясним, че магиосническият свят не е нито илюзия, нито идея, плод на самозалъгване. Друг един въпрос е: вие сте имали учител, как мога аз да напредна без такъв? Тревожа се, защото нямам Дон Хуан. Да се тревожиш е истинският начин на взаимодействие в нашата обществена среда, така че ние се тревожим за всичко. Да се тревожиш е лингвинистична категория, подобна на това да кажеш: аз не разбирам. Това не означава, че си прекалено заед с проблема си. Просто е начин за подчертаване на важна за нас тема. Да кажеш, че се тревожиш, защото нямаш Дон Хуан под ръка, е вече деклариране на възможно поражение. Това изявление като че ли отваря път за отстъпление, който може да бъде използван всеки един момент. Самият Дон Хуан ми каза, че цялото усилие, което влагаше в обучението ми, е стандартна процедура, заложена в магиосническата традиция. Той трябваше да ме подготви за продължаването на неговата верига. През всичките тези години цели тълпи от хора пътуваха до Мексико, за да търсят Дон Хуан. Те приеха написаното в моите книги за описание на някаква отворена възможност. Това отново е моя грешка. Не защото не съм бил внимателен, а защото трябваше да се въздържам от бомбастични изявления,
че по някакъв начин съм бил специален. Дон Хуан се интересуваше не от преподаването на своето знание, а от продължаването на своята верига. Важно е да подчертая нещо, което вече съм отбелязал. Дон Хуан изобщо не беше учител. Той беше магьосник, предаващ знанието си на своите ученици с изключителна цел да продължи веригата на магьосническия си клан. Тъй като с мен и другите му 3 ученика неговата верига свършва, той сам ми предложи да пиша за неговото знание. И точно заради този край учениците му отвориха иначе затворените врати на магьосническия свят и сега се стараят да обяснят какво е магьосничеството всъщност и какво правят магьосниците. Единственият възможен учител или водач, който можем да имаме според магьосниците, е духът, под който се има предвид абстрактна, обективна, съзнаваща себе си сила, съществуваща във Вселената. Вероятно може да бъде наречена и с друго название – усещане, съзнание, знание, сила на живота. Магьосниците вярват, че тя изпълва цялата Вселена и може да ги води, като всичко, от което имат нужда, за да достигнат тази сила, е вътрешно мълчание. От тук и тяхното твърдение, че единствената връзка, която си струва да имаме, е с тази сила, а не с личност. Друг често задаван въпрос е: как така никога в своите книги не сте споменавал за Тенсегрити и защо говорите за него сега? Никога не съм говорил за Тенсегрити до сега, защото това е разработена от учениците на Дон Хуан версия на някои движения, наречени магически паси, които са били открити и доразвити от шамани, живели в Древно Мексико и които са поставили началото на клана на Дон Хуан. Тенсегрити е основан на тези магически паси и е плод на съгласието на 4 ученици на Дон Хуан да смесят 4 различни поредици от движения, учени индивидуално от всеки от тях и подхождащи на индивидуалните им физически и ментални конфигурации. Следвайки изискването на Дон Хуан, аз през всичките тези години съм се въздържал да споменавам магическите паси. Бяха ми преподавани в условия на дълбока секретност и мое задължение беше да ги обградя със същата таинственост. Най-близо до споменаването им съм стигал, когато съм описвал начина, по който Дон Хуан си изпукваше ставите. Шеговито той ми предлагаше да се отнасям към магическите паси, които практикуваше непрекъснато, като към начина, по който той си изпукваше ставите. Всеки път, когато изпълняваше тези паси, ставите му издаваха пръщящ звук. Той използваше това като начин да предизвика моя интерес и да скрие истинското значение на това, което прави. Когато ми обясни истинската същност на магическите паси, аз вече се бях опитвал настоятелно да повторя звука, който ставите му издаваха. Събуждайки моя състезателен дух, той, така да се каже, ме закачи да уча серия от движения. Никога не постигах този пръщящ звук, но това всъщност беше всяко зло за добро, защото мускулите и сухожилията на ръцете и гърба никога не трябва да се напрягат до такава степен. При Дон Хуан беше вродена способност да си изпуква ставите на ръцете и краката, също както някои хора могат да пукат кокълчетата на юмруците си. Когато Дон Хуан и другите магиосници от неговото обкръжение ми преподаваха магическите паси, те го правеха по най-стриктните процедури. Процедури, изискващи върховна концентрация и забулени в пълна секретност и ритуално поведение. Ритуалната част бързо беше отхвърлена от Дон Хуан, но таинствеността беше засилена още повече. Както заявих по-рано, Тенсегрити е смесица от 4 линии магически паси, които са били трансформирани от високо специализирани движения, съобразени с конкретни особености на индивида в обща формула, която е подходяща за всички. Причината, поради която Тенсегрити, съвременна версия на древните магически паси, се преподава сега, е единодушното мнение на 4 ученици на Дон Хуан, че тъй като тяхната задача вече не е продължаването на магиосническия му клан, те трябва да се освободят от част от бремето, което носят, и да премахнат секретността относно нещо, имащо неизмерима ценност за тях и тяхното благополучие.